Добро утро от Гарден Кинг. Върти ми се нещо интересно в главата. Нещо от сорта на... То е ясно, че трябва да си помагаме в крайна сметка. Аз няма как да направя толкова последователи и да стигна до повече хора. Мисля, че това, което правя е интересно, хубаво. В крайна сметка, за хора, които искат да си направят дворовете по-красиви, градините по-красиви, или просто искат пред блоковото пространство да им стане по-приятно място за игра на тяхните деца, или пък си строят къщичка и им трябват растения за Акт 16, или са строители, инвеститори на големи сгради, кооперации. Също така може да се обърнат от нас. Или пък имат хотел, който иска да направят по-красив и по-приятен за тяхните гости. Също може да се обърнат към нас. Като пак да се върна на първоначалната ми идея. Каква е тя? Тя е следната. Сега е ясно, ние не сме най-големите. Ама пък сме най-сърцатите. И нещата, които правим, ги правим с желание. Много пъти съм казвал, пак ще кажа, за нас клиентите са най-важни. Не е важно аз какво настроение съм бил или как ми е протекал деня. По никакъв начин никога няма да го покажа или няма да го прифърва на някой от нашите клиенти. Това според мен е недопустимо, но забелязвам, че е масова практика в България. Всички са лоши, тежки. В крайна сметка, това си е лично тяхен избор. Аз за себе си съм решил, че най-доброто нещо преди всичко е да бъда добър, пък да става каквото ще. Относно темата, която искам да говоря е, примерно, какво мога да направя аз на всеки 1000 абоната, ще пускам по една томбола и ще подарявам по едно красиво растение на случайен принцип на някои от абонатите. Ясно е, че колкото повече стават, толкова по-малка е възможността някой от вас да спечели, но в крайна сметка все някой ще го спечели. Идеята на това цялото нещо е, нали, ако мога да зарадвам някой по някакъв начин. Също така, нещата, които ще показвам, са също доста интересни. Мисля, вярвам, искам да са. Сега в крайна сметка, всеки като почне нещо, иска да му се получи. И аз искам да ми се получи. И затова давам всичко от себе си. Не е лесно. Правя го вече няколко години. Има успех. И най-голямо удовлетворение и нещата, които най-много ме радват, е обратната връзка с клиентите и това какво те мислят за нас и какво впечатление сме оставили ние в тях. Това за мен е най-важното. Да ви кажа честно, парите са важни. То няма как. То е така устроен света, че без пари нещата не стават. Стават, ама е много сложно и то става. Един живот не е за приказване. Както и да е, ако имаш деца, трудна работа. Трябват си пари. Обаче не на всяка цена аз трябва да искам най-високите цени на моите растения. Аз го правя с желание и искам вие да сте доволни и да можете да се докоснете до нещата, които аз ви показвам на достъпни цени за вас. Сега ясно е, на всеки му се иска да направи двора си по-красив, ама ако иди някъде и види нещо на стойност, която е непосилна за неговия джоб, не е окей. То и не е хубаво да се говори колко пъти са по-ниски нашите цени като цяло, но това е друга тема. Така че общо взето това ми е идеята. Мина тук един човек и ми секна малко филма, ама ще се абстрахирам лека по лека. Ще спре да ме тресе тая треска. Сценична. Надявам се да има резултати. Един ден. Е така. Пак казвам. Всичкото го правя с желание. Давам всичко от себе си. Колкото мога.
Все пак имам и 3 прекрасни дъщери, за които трябва да се грижа. Аз като цяло съм отдаден изцяло на новото ми начинание. То не е ново. Може би вие сега разбирате за мен. То в крайна сметка времето и отношението към хората и към приятелите, защото аз клиентите не ги считам просто за хора или за някакви подвижни единици, които ми носят средства. За мен те всички са приятели. За мен е най-важно, пак казвам, отношението. Общо взето съм отдаден на тази цялата работа. На семейството, на децата ми и на приятелите. Това е.